На много слънце и значително по-високи температури се радвахме през уикенда. До кога обаче ще се задържи топлото време, ще ни каже сега нашия синоптик Александрина Янкова, на която казвам добро утро. Добро утро, Мариам. Добро утро и на нашите зрители. Определено през новата седмица ни предстои една доста динамична седмица, защото ще имаме и пролетни температури, и застудяване към края на седмицата. И ето днес, първия ден от новата седмица, започва с по-хладно време и жълт код за опасен вятър в 19 области обявен. Силни пориви на вятъра на места надвишават над 50 км в час. Изключително опасно време по високите части. Вятърът ще бъде добурен с пориви на вятъра до 70-90 км в час. Алекс, на какво обаче се дължи това топло време, което имахме и през уикенда? Видяхме наистина пролетни температури. Имаше едно затъпляне в атмосферата, което е така изключително било нарекла аномалия за февруари месец, защото наистина ние видяхме едни летни температури, които са изключително нетипични. Все пак сме си в зимен период, февруари месец, малък сечко, но пък сега не ми казвай, че си разочарована от тези... Не, в никакъв случай. За мен е по-добре да продължат, но ти ще кажеш дали ще продължат тези температури. През новата седмица тези пролетни температури. Още утре, други ден, до четвъртък, така ще имаме, отново ще се радваме на много слънчеви часове, много високи температури, на места достигащи отново до 20 градуса. Ето днес, примерно, ще бъдат с няколко градуса по сравнявайки ги с изминалите няколко дни, ще бъдат температурите дневните малко по-надолу, т.е. с 2 до 4 градуса. По-низки, днес, да. По-низки, точно. Максималните температури ще бъдат в интервала днешните от 10 до 15 градуса, във Велико Търново до 16 градуса. Утре денят ще започне с по-хладно време от днешния ден, но пък много бързо, чувствително ще усетим това повишение на дневните температури и ще има до 19-20 градуса на места. Много нетипично за февруари месец, поне според мен. Много нетипично. Освен този силен бурен вятър, който очакваме в днешния ден в 19 области, някъде валежи от дъжд. Очакваме ли през тази седмица? Още днес и в момента има слаби превалявания от дъжд в североизточните райони. А от четвъртък започва да се разваля времето и ще има повече така в страната променлива облачност с слаби превалявания, а пък вече в петък и събота се очаква да има по-така интензивни превалявания от дъжд, говоря, в западните райони, както и в Северна България. По високите части, естествено, ще има слаби превалявания от мокър сняг. Те ще бъдат незначителни. Сега, има една прогноза, в която се твърди, според моделите, се прогнозира в дългосрочен план, че до края на седмицата в нашата страна ще нахлуе една арктична маса, което ще ни донесе интензивни превалявания от сняг и така ще изпратим февруари месец и ще започнем новият месец, март, с една снежна обстановка. Но нека да не прибързваме. Това е в дългосрочен план, казваме. Като времето е много динамично, знаем, бързо се променя, така че от сега не може да кажем със сигурност, че към края на месеца ще имаме сняг, но, както казваш ти, по високите части предимно сняг. Предимно сняг по високите части над Балканският полуостров, също едно прекрасно така слънчево кътче от Европа, защото са много повишени също температурите, пролетни температури. Ще има през следващите дни и превалявания от слаби от дъжд в Унгария, в Македония, в Сърбия, в северната част на Румъния, но те ще бъдат от незначителен характер. По-интензивни процеси бих нарекла, че ще има в западната част на Европа, защото там така има интензивни превалявания от дъжд. Тези превалявания са придружени от силни ураганни ветрове, които ще създават по-тежка обстановка. В Германия се очаква да има проливни, по-интензивни валежи, примесени с мокър сняг. Също така и в страните около Северно море. Така че общо взето на нас да се върнем обратно в нашата страна. Ще се радваме през следващите дни на едно прекрасно слънчево време. Прекрасно слънчево време, но както ти сама каза, до четвъртък. Ето да. Това вече не ми харесва, че оттам нататък започва такъв период с валежи. В Турция може ли да кажем там какво се очаква да бъде времето? Знаем, хората продължават да се възстановяват и много дълго време ще се възстановяват от това опустошително земетресение.
Ами данните са за едно също слънчево, спокойно време. Не се очаква да има някакви аномалии, някакви интензивни проливни валежи, които да осложняват допълнително ситуацията там. Все пак тези хора доста преживяха и ето виждаме, продължаваме да наблюдаваме все повече и повече трусове, естествено с по-малък магнитуд, но все пак оказват влияние върху психиката на хората. Да, съжаление, вторичните трусове там продължават. Видяхме и в Румъния, бяха отчетени няколко, мисля два труса, бяха отчетени и в Хасково. Да. Така с теб да продължим с нещо интересно, една тропическа буря, Фреди, да ни разкажеш повече за нея, там какви са прогнозите и има ли щети вече? Да, значи сега в момента всички колеги метеоролози от цял свят се занимават с проследяването на този циклон Фреди, който всъщност започва и се зароди на 5 февруари в Коралово море и през цялото това време до днешна дата той набира сериозна скорост, натрупал в себе си най-голяма кинетична енергия и се отправил изцяло към остров Маврици, както и островната държава Мадагаскар, заплашва със силни пориви на вятъра. В момента се движи с над 250 км в час и ако продължава да се развива, би могъл да бъде първата тропическа буря от категория 5 за 2023 година. Виждаме кадрите, наистина се заформя нещо огромно. Нещо огромно, с изключително, пак казвам, натрупана енергия вътре в този циклон, носейки със себе си силни, проливни, интензивни валежи. На места прогнозират да надминават над 300 литра на квадратен метър и също така заплашва от животозастрашаващи вълни, пристигайки, изблъскайки се върху брега, върху сушата. Сега там е обявено в Мадагаскар, хората са подготвени за справяне с този предвижващ се циклон, но все пак нека да си говорим реално, че колкото и да взимаме мерки, колкото и да сме подготвени, все пак това е една от такава стихия, която не може да предотвратим, за съжаление. Има ли по някакъв начин обаче по-утрано да се предвижда така, че хората да бъдат максимално подготвени или това няма как да стане, въпреки дългосрочните прогнози на метеоролозите? Да, те се прогнозират, предвиждат се, но не може да се направи абсолютно нищо, тъй като все пак колегите се надяват в някакъв етап, преминавайки през водите на Индийският океан, да отслабне, но всъщност ето той започва да набира повече и повече мощ. Така че това си нормални неща. Все пак такъв тип метеорологични явления са изключително от голямо значение за климата, световният климат. Така че това си естествени процеси. Естествени процеси, обаче, на които оставаме свидетели все по-често за наше съжаление, които нанасят огромни щети. Ето казахме и в Бразилия сериозни дъждове там. Нова Зеландия, видяхме пораженията от циклона Габриел, който причини, освен материални щети, причини и смъртта на около 10 души. Също така над хиляди са хората, които са всъщност в неизвестност, наводнения предизвика, кални свлачища, изключително огромни поражения. Между другото, този Фреди циклон, който се задава и се очаква всъщност да се разбие в бреговете на острова Маврици утре, Мадагаскар на 21-ви, т.е. утре, е много по-силен, много по-мощен, сравнявайки го с Габриел, така че със сигурност ефекта от такъв тип тропическа буря би бил опустошителен. Не искам да бъда, естествено, лош пророк, но разглеждайки... Но това са реално фактите, да. Алекс, да обобщим у нас тази седмица. В днешния ден ще имаме малко по-силен и бурен вятър с малко понижение на температурите, както ти каза, около от 2 до 4 градуса понижение и след това отново температурите тръгват нагоре. Да, и утре вече така времето ще се стабилизира от гледна точка на ветрове, така че ще бъде утре спокойно и тихо. Добре, благодарим ти много за тази прогноза.